Ако искате да видите как да си приготвите тези меки питки с кайма и кашкавал, останете до края на видеото. В купа ще си изсипя 200 мл топло мляко, разбира се, количествата ще ги има под видеото. 20 грама прясна мая, една чайна лъжичка захар. Ще разбъркам и ще оставя маята покрита за 10 минути, за да се активира. След като се активирала маята, тук съм отделила 30 грама мас и 30 грама масло, които ще разтопя. Разбира се, може да използвате и само масло, ако желаете. Добавям едно яйце, една чайна лъжичка сол, разбърквам леко течните съставки. Започвам постепенно да добавям към течните съставки от брашното. След като вече трудно се меси с лъжицата, започвам да го меся с ръка в купата. И сега ще го доумеся на плота за още около 5 минути. Сега в купата, в която месих, ще сложа олио, ще намазня купата и ще сложа тестото да втаса за около час на топло, покрито с кърпа. Сега ще приготвим плънката. В една тенджерка се слагам една супена лъжица олио и след като загрее за минута-две ще задуша една глава на кълцан лук. След като се задуши лука, ще добавя и каймата. Ще й трябват около 5-6 минутки, докато стане на трохи и се запържи. След 2-3 минутки, когато се натроши каймата, ще добавя малко черен пипер и сол. Каймата вече се запържи, ще я оставя да се охлади добре, защото към нея ще добавя кашкавал, а не искам той да се разтопи. Ето я вече охладената кайма, сега към нея ще добавя 150 грама настърган кашкавал. Разбърквам, за да се смесят. Приготвила съм си тавичка с диаметър 26 см, намазнена и покрита с хартия за печене. Ето го вече втасалото тесто. Сега ще го претегля и ще го разделя на 10 части. Моето тесто тежи около 800 грама, така че ще го разделя на 10 топчета по 80 грама. Вие може да ги правите и на око. Сега взимам всяко топче. Ето така с ръка просто ще го разстеля в кръг. Много лесно се оформят тези питки. Слагам около лъжица и половина от плънката. И ето така хващам и от всички страни загъвам тестото, да стане като топчица. Ето така и ги подреждам в тавичката едно до друго. Повтарям и с останалите топчета. Ако ви харесва рецептата, не забравяйте да се абонирате за канала. Ето ги вече готовите питки, ще ги оставя да втасат повторно покрити с кърпа за около 20-30 минути. Тук съм отделила един жълтък, към който ще прибавя една супена лъжица прясно мляко и ще разбъркам.
Ето ги вече в тасалите питки, сега намазвам с яйцето. Фурната ми вече загрява на 180 градуса, ще пека на средно ниво, на горен и долен реотан за около 30 минути. Ето ги готовите питки, пекох 30 минути, като последните 10 минути включих само на долна фурна. След това покрих с кърпа за 10 минути. Нека сега да разчупим. Изключително меки, ухаят страхотно. Просто чудесни, с изключително много плънка, кашкавал, лук, просто миришат страхотно. Аз приготвих към питките и чеснов сос, с който се комбинираха много добре.